В изложбата са подредени десетки разнообразни експонати. От информационни табла, разказващи за геройските подвизи на 3-ти пехотен бдински полк и 15-ти пехотен ломски полк в Първата световна война, до богатата колекция от хладно и бойно оръжие. Изложбата бе открита от директора на Регионалния исторически музей Филнера Филипова. Такава годишна винаги е повод за размисъл и за поуки. Ние, историците и военните, напомняме за тези събития, политиците дано да ни слушат, защото, както казва един американски професор, ако тези, които обявяват войната и участваха в нея, нещата ще да изглеждат по-различно. Естествено, тази изложба е посветена на 3-ти бдински полк и на 15-ти ломски полк. Изложбата проследява бойния път на полковете ни, първо в началото на войната срещу Сърбия, героичните победи и епопеи, които раждат героите ломци и бдинци през този военен период. Съорганизатор на изложбата е и патриотичен клуб бдинци при Национален съюз Единение. Имам щастието тази вечер да открием официална експозиция, изложба в музей Кръстатата казарма във връзка с 100 години от планването на Първата световна война и участието на 3-ти бдински и 15-ти пехотен ломски полк. Небезизвестни войскови части, които се говори много в българската история за тях. Облечени в автентични бойни униформи, членовете на клуб бдинци посрещнаха гостите. Де-факто гостите ще бъдат посрещани от ужаса на Първата световна война, както знаете, една от най-кървавите войни в новата българска история, история световна. Ще ги посрещна с един окоп, реплика. Опитали сме се да запазиме от снимки и така нататък автентичността на всичко. На заден план ще видят и един команден пункт офицерски с телефоните, картите, които ще могат да се гледат, да се виждат от всички страни. И съответно във витрините експозиции на автентично огнестрелно и хладно оръжие от това време, което участвало ни съответно в Първата световна война. Униформата на Ивайло Иванов също не е подбрана случайно. Според него тя носи голяма символика, свързана с родословието му. Облечен съм в ефебелска униформа, копия на униформа от Първата световна война. Защо съм облечен така? Моят прадядо 1915 година влиза като войник в 3-ти бдински полк и доброволец отива на фронта и се бие в Битоля, Македония. Пленен 1917 година става пленник на англичаните и 2 години и 7 месеца е пленник в Солун, точно на англичаните. Имам автентичния негов говор, разказва как е пленен, как са минали всичките мероприятия, така че малко и в негова чест съм облечен точно с тази униформа. При живе миналия век, преди да почина лека му пръст, го произведаха като фетфебел. И затова тази униформа просто е в негова памет. Гордее се с него. Според Ивайло Иванов, такива събития трябва да се организират по-често, защото младите трябва да си познават историята. Какво ми е направило впечатление, това, което чета, което виждам. Подрастващото поколение, ако ги попитат кой е Левски, те ще му отговорят, това е футболен отбор от София. И аз обичам да се изразявам и предполагам, че мога да се застана за думите. Човек, който не си познава историята, не заслужава бъдеще. Историята научи на това да не повтаряме грешките. Задавали са ми въпроса, което е любимото оръжие. Значи любимото ми оръжие е това, което не стреля, а служи само за урок. Хората да си сведат часовника какво се е случило, какво не трябва да се случва.